Тук при нас е Любо Дилов, който напоследък трайно емигрира във Фейсбук. Не на някой, както виждаме на село, други във Фейсбук и дори написа книга със своите думи в социалната мрежа. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Кое е виртуално, кое е реално? Като видяхме тази история, не е много ясно, нали? Да, човек така е обречен да живее. Това чака нашите деца и нашите внуци. Започва от днес. Още отдавна, много отдавна и футуролозите, и писателите фантасти прогнозираха две явления паралелни. Колкото повече се увеличава населението и се смалява физическия свят на човека, толкова повече ще се увеличава неговия виртуален свят. Толкова повече възможности. Пръста или парите? Няма такава... Виждаме и може и едното и другото. Да, няма противоречие в тези неща. Няма. С пари е по-лесно да си осигуриш правда, все пак. Да, и това е вярно. Така, обаче, Фейсбук така замени ли ви парламента? Липсва ли ви парламента? Не, парламента не ми липсва изобщо. И няма и как. Ако има сериозно отношение към това нещо, парламент, то е тежко. И е с предизвестено тъжен край. Няма щастлив край в политиката. Що се набутахте тук? Няма известен. Беше за малко. Всъщност, ако го възприемаш наистина като служене на някакви идеали, на някакви опит да помогнеш на някакви хора, но аз не съм дошъл тук да спора с това или да го противопоставям. Фейсбук е голяма сила. И понеже виждам господин Миков тук, с който бяхме и колеги в миналия мандат, все повече се превзема от неговия електорат. Изведнъж се оказа, че социалната мрежа дава страхотна възможност за втори бурен социален живот на пенсионерите в момента в България. Пенсионер академик, това да се чува, това да се чува. Факт е. Аз поради имам страшно много приятели във Фейсбук. Минаха отдавна 25 000 регистрирани. И голяма част от тях са, особено активните, са в тази възраст. Чудно, защо сте сигурен, че пенсионерски електорат е при господин Миков? Така е традиционно. Извинявай, Любо, да те питам, как може да имаш 25 000 приятели? Не, това е думата, която Фейсбук е регистрирал. Това е понятието, че са приятели, защото така си ти не ги познаш си. Кореспонденти, но се наричат приятели. Да, по-скоро абонати могат да бъдат наречени. Има две страници. Едната е лична, в която наистина познавам хората. Това е заместител на живата връзка, който според мен също няма да завърши добре тази работа, защото в крайна сметка живата връзка е човека, менеджер, успял е нещо, отива да се върне на истинското, на земята. Бъркате, защото начина, по който се общува в мрежата, това не е общуването в форумите и в чатовете, с анонимно. Там хората са лице в лице, са много по-освободени. И ако вие си направите такива страници, ще чуете доста повече неща, които иначе няма да чуете. И е технологично решение за контакт, което иначе няма шанс да постигнеш. Ама ние ли сме във Фейсбук? Значи, може да се представим за каквито искаме да бъдем. Това е въпрос от времето на Калдерон де ла Барка и по-давна. Живота е така, и парламента е така, винаги всеки може да се представя. Дали използваш Фейсбук или не, няма никакво значение. Това е просто една среда, която наистина, виртуалната среда, която ти дава възможност много бързо да бъдеш в обществените процеси. А хора, които се занимават с управление на обществото, просто е немислимо да има високомерно отношение към тези технологии. Категорично. Има ли обаче Фейсбук политик? Има много политици във Фейсбук, има много каузи. Не политици, които се възползват от Фейсбук, а политика, която по някакъв начин носи духа на този вид общуване. То първо не е група хора, които да са осъзнати като отделна група, за да формират собствена политика, но има много разговори за политика, ако това ме питаш, ако правилно те разбирам. И те са неминуеми. Хубавото е, че можеш да излезеш от тях. Хубавото е също така, че можеш да си много горещ участник. И всички тези дебати, които се случват в обществото, обикновено във Фейсбук се случили вече ден или два по-рано. Във всяка една област. Знаеш ли каква е разликата, според мен, между традиционен тип политик, който общува лице в лице, и, да речем, един Фейсбук политик? Във Фейсбук ти можеш да си представиш собственото така изглеждане, своя образ, по начина, по който ти искаш, много внимателно, без да срещнеш директния бой. Барак Обама. Докато, примерно, Маккейн разчиташе на пряк контакт. Влиза, говори с избиратели, кара се с тях, спори. Някак си
Не мисля, че че обяснява това нещо. Не можем да сравняваме Барак Обама и Маккейн само по линия на използваните технологии. Сега за Фейсбук говорим. Пък обратно искам да кажа, че мрежата позволява много по-остър контакт. Това е точно като описанието за сватба. Нали? Единствената възможност да познаеш далечните си роднини в близък бой. Напротив, там са много по-агресивни, много по-откровени, нищо не ти спестяват, директно в очите, право. И трябва да реагираш. Като не реагираш, всички виждат как не си реагирал. Много хора виждат. Това в едно събрание не може да стане. В едно събрание има 50, 100, 500 души да първите събрания на Атака. И обаче в Фейсбук един сблъсък между теб и човек, който те пита на удобни въпроси, практически възможно могат да го видят милиони. Айде, в моя случай 25 000 могат да го видят веднага. Как ще промени това политиката според теб? Идеята, мисля, че върне повече към едно нещо, което се позабрави. И за мен то е много важно, особено за малко общество като България. Хората, които освен, че представляват отделни идеологии, отделни философски виждания, отделни политики, отделни партии, в парламента все пак представляват някакви съсловия. Някакви конкретни хора. Не говорят от името на целия народ. Там много бързо разбира, че не можеш да говориш от името на целия народ. Просто има хора, на които ти не можеш да помогнеш, не искаш, не си компетентен, не желаеш. И тогава ти си избираш да представляваш кого. Аз, примерно, винаги, докато съм се занимавал с политика, съм смятал, че говоря от името на свободните професии. Колкото и да са те в България. Не много. Може би затова имам такива скромни успехи. Никой не ми се обръщало да каже аз народ. Просто няма как. Ще излъжа лошо и ще ми проличи. Ще ме хванат веднага. Някои го правят по-добре, лъжат по-умело и не ги хващат. Може би трябва да кажеш аз мрежата. Аз мрежата е само средство, тя не е определение. Пак е едно илюзорна абстракция това, защото... В Атака сте подозрителни към мрежата. Не, напротив, аз имам страница във Фейсбук. Павката Шопов в миналия мандат твърдеше, че е американска фирма интернет. Имаме протокол. Оставите ефтини иронии. Аз имам страница. Ама Фейсбук е американска фирма. Това беше в дебария, говорихме за интернет. Когато говорихме за качването на Държавен вестник в мрежата. Остави ги тези. За тебе политиката винаги е била игра. Ти затова кажеш, че си за кратко. За мен не е игра. И затова аз не мога да заменя игровия момент във Фейсбук, защото там безспорно го има, с живата среща, с живото ръкостискане, ако щеш, както да ти звучи. Знам, че ще кажеш, това е патетично, това е на тези хора, с които съм се ръкувал, прегърнал през всички тия 5 години. А те са хиляди, те не са 500. Не са... Просто проблемът е, че когато са лице в лице, те не са искрени, а там си могат да си говорят. Тогава ги чувстваш и те те чувстват. Кой поставя въобще въпроса да ги заменяме едното с другото? Тук става въпрос сравняваме. И едното и другото. Да, разбира се. Добра идея, между другото, за нашата подписка. Ще засили малко работата с Фейсбук. Сега обаче... много електорат там. Как да наречем... Айде да се върнем на това, което вие нарекохте електорат на господин Миков. Това ли е обществото, това ли е границата, на която възрастните не могат да се разберат с по-младите? Напротив, разбира се, чудесно. Преди време една друга телевизия излучи един човек, който стана хит, абсолютен един козар, който е в Фейсбук. Който е във Фейсбук с лаптопа на полето. Да. И той имаше следващия ден 5000 покани за приятелство, вече се е побъркал човека и не какво ще прави. Как с тия всички хора ще си говори. Напротив, това е втори шанс, според мен. Втори шанс, защото той е шанс, ако щеш, за гениалното математиче, което живее някъде в полски тръмбеш и няма възможност. Тук веднага е наравно с всички други, които се занимават с математика, като възможност. И огромна възможност за хората, които са в третата възраст, които тяхния социален ангажимент, те са много ангажирани социално хора, има една територия, в която той е жив. Шанс за достъп до големия свят. Това е всъщност, което физически не можеш да постигнеш. Искате ли да ви задам накрая един общ въпрос? Значи казват Любен Дилов, че Фейсбук може да ги помири. Това ще видим тепърва. Но общия въпрос дори не е за Фейсбук. Как да наречем общество, в което едни хора се бият пред магазините, а внуците им се смеят? Господин Миков. Много тежка оценка трябва да е и много дълго трябва да се дава. Не искам дълго. Нека да кажем нещо искрено и то да е с една дума. Общество, за жалост, без надежда. Господин Сидеров? И общество докарано до там, да се бие пред магазините. Докарано. Не, аз говоря за конфликта от тези, между поколенията. които са го ограбвали през тия години, от тези, които са го лъгали, от тези, които са го мачкали. Това общество е сега, това е то, което се бие пред магазина за 1 лев по-ефтино олио.
Аз не виждам нищо драматично. Това е така направено през комунизма. Днес е деня, в който се бият и през американските магазини. Те се бият пред американските магазини. Абсолютно същата история става и там. Ама внуците не се смеят просто полицията е на дядовците и бабите. И внуците участват често. Когато в Лондон пуснат намаленията, особено това е в Харродс. стар трик, не виждам нищо драматично. И в Харродс се случва такова нещо. Разбира се. Но тази така сила на потребителското общество трябва човек да се замисля понякога върху нея. Чак толкова да драматизираме не бива. Добре. Да завършим тогава, да не драматизираме. Нищо ненормално не се случи. Добре. И вашата емиграция как ще приключи? Моята емиграция? Във Фейсбук. Или тя не е завършена? Ама не, това е едно занимание, което ми отнема не повече от 25 минути дневно. 30 максимум. Има други проблеми. Фейсбук е малък. Той е една прекрасна възможност, която може да реши много проблеми. Добре. Аз ви благодаря.